Ще ми ядеш газа. Яш! Дръж! What? При мен? И дай реплей. Ай, кътнам. Кай бе? Така, 3, 2, 1. Чакай. Оле, аз заръчних на път. Чай да се стигнем и тогава. Или да се стигнем, бе да се хвърляш. Чай, искам ти поканиш, чакай. Кажи. Офа. Ей, най-накрая. Иди. 3, 2. Ау, не можах да си изстрелям ракетите. Ракета! Буш! Разчлених. Чакай. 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 Смесваме си кръвта. О, не! Как ми седна? И не, аз повече с тебе няма се бия, не. Не. Аре бе, ти що не се... И... Спанах за! Ау. Постави, че ми боли. Скъса ми газа. Здравейте хора, аз съм Джоси и тук с мен е Пацо. И сега Здравейте. ще... И от мене. Сега ще снимаме една нова поредица в нета. Дай игра. Да, играй с Пацо. Дай. Сега ще разбия. Да. Ще скъсам гащите. Ще откъсна главата. То само ти Аре. ми остана. Арба. И да, играта между другото е на руски. И пише загрузка вместо зареждане. Еми то загрузка означава зарежда. Да, именно. Не. Удуших. Добре, Скъсам му са крака. сега ще откъсна ушите. Добре, тя. Сериозно? Какво беше това? Миреше, че краката е ужасно. Ооо! Казах ти, че ще откъсна глава. Какво топче се върти? Аз ще откъсна краката. Ой, боже. Ужасно. Ти ме заболя повече отколкото с тебе. Не, ще ми... Бах да удара, не е честно. Ще разкъсна. Яшнико. Патерица! Патерица, дай патерица. Боже. Ти има стресна. Дори, че може да се регенерираме. Чай, цъкам грешните копче. Те бия по газа. Наистина, добре, че може да се регенерираме. Оп. Аре, 3, 2, 1. Добре, ти не иска да стане така, май. Не. Махни са, сюда. Просто разкъсък. Хубав задник. Благодаря. Имам много буза. Запърних на гръб. Ама трябваше да е моя. О, вкусни крака. Мириш? Джинкс. От кой джинкс? Не знам. Джинкс е, че ми сливат. Да, знам. Омотах ми се, дай назад. Байде. Оргия. Да. Махни са. Трофей. Мириши. Ти си ми на папката. Ти си беше газът на папката. Дай го. Чакай. Дай да го направим малко по-интересно. И здравейте хора, аз съм Джеси и тук с мен е Пацо. Да, здравейте хора.
И сега ще снимаме нова поредица в нета. О, не те. Ще го правим по-интересно, брата. Не мисля, че... 11? Не, 10 стар, 10 е добре. 2 години по-малко от мене. Дете си малък келеш. Ти си голям келеш. И да, сега ще разчупя. Ще Не знам скъсам- колко време ще играем. Ще скъсам газа. Това трябва да го кажа Джинси. Кога ти искам? Тръпай! Оле, боже. При мен е по-добре. Не съм мъртв. Какъв си такъв, Майки. Добре, че мога да се регенерираме. Аз крака. Това е скъсаме с крака. Ще правя антови чорапи. Знам. Дай гуш, гуш. Не, ще скъсаш. Ще скъса. Гуш, гуш, гуш. Не. Ама аз победих. Не, да, и играта е на руски. Загрузка. Добре. Останахме без ръце. Какво беше това? Не честно. Мути. Напада. Нападение. Аз съм в нападение. Какво се случи? Прям кръв от газа си. Антикръв. Цикличен. Как ще ме биш, бе? Смърдят ти краката. Оле, виж моите крака. Как съм ляшка. Духа ги бят. Ай си сменим телата, какво ще кажеш? Не. Що е? Аз съм по-мускулест. Красиво. Красаве. Кръстаре. Червен, бе. Червен. Знам, бе. Аз съм син. Оле, ви казвам такова. Бистраката мери. Чакай. Гуш. Умотах ми се. Гуш. Ам. Чакай. Ще това ще да. Хубав Крака ми задник. прилича на хуй. Хубав задник. Да, бе. Но имаш малко кръв там. Да, отцапа се. Ой. Разкажи малко. Не. Аре, похвали само моите членове. Какво ми се случи? Скъсаха ти се глезените. Как се сгъна? Малко пречиш. Виж. Как ти? Пареш първо. Yes! А ти курата е! Манто мужня. Направо те разгубих. Джиджис. Аре. Първо пише, че ти... Не, пиши как съм. Ти си много дебел, бе. Знам, е. Отново. И Да, това беше. телефон. Едва ли ще има. Проблема! О, просто моят тупаник не го знае. Късме ми ръцете, идиот! Връщам се. Кръцме. Трябва да ти скъсам и другата част. Ау. Между другото имаш хубави капачки.
О, Чакай. давай, я ще спя. Ти можеш да застанеш? Не. Колкото и да съм еластичен, не. А че ти можеш да застанеш? Падна купче. Падна ми задник. Не, ти трябва да ти... Да, задник. Еба. Хубеш човече. Спънах. Кой се спъна, бе? Я ще ми го бе. Я ти го... Ще пъна, искаш да... Победите! Нова игра, New match. Играем докато не го бия. Ела тук. Вдигни ме! Ау! Замири че. Много съм слаби глезен. Ръката! И аз съм багер. За кой път ми изпъква ръката? Правиш се на маса, а? Не, А? правя се на мост. Не, тогава ли си поседнах? Ела тук. Ела. Аре, да. Кървя! Линейка! Регенерация! Аре, бе! Лапа е Купума. Разчленен съм. А, не. Бегай! Бегай се от тук! Ау! Ти го шлапа. Ха-ха. Ау! Велик. Мамиш, как победи? И какво? Аз съм велик на тази игра. Ще те види. Какво ти, бе? Ще има ли линк към твоя? Не, Окей. няма нужда. Не, дай да сложим едно линкче. Бегай, не ма убиш. Дръж ме! Аморе, дръж ме. Какво се случи, бе? Ударя ме в газа и падна. Замира се. Ритнах те, брат. Бато ритника. Риташ като ком. Знам. Хубава игра. Добре, знаеш какво направо, дай ряз. Значи раз. Пак аз се скъсна. Аз съм метал батен. Аз съм нацепана батен. Не, чакай, ти беше удар под кръста. Дай ръчичка. Чакай, дай ръчичка. Дай. Победи! Спънах се в газоче. Мале. Добре говориш. Ще биш. Не. Изнесили ма на въжета. Пак ти би! Спънах се. Защо, бе? И аз ми го... Не е честно. Моят прекалено... Слабо. Оле, правиш лунната походка. О! Скъсна. Защо? Аз те скъсна. Защото падна. Или честно, и когато падна, ще стана. Ма ти няма може да станеш. Ръката! Как седя? Челна стойка. Аре. Аз съм кръвно хвъргач. Сам се скъса, брат. Чакай. Ръката ми се клична в тебе. Назад. Чужди тела. Нали ще го гледаме? Спи ми са. Препадам. Yes, какво ти второ? Нищо му. И аз ми го А не, честно, ти падна първи, бато. Направих брутален сюрприз. Чакай. Кръка ми! Победи! Давай, сяда да бей. И... Чего, мотахме са?
Какви са те спаянцовици крака, бе? Оп! Ой, падна като чувалската. Ударих в мътки ти. Да, няма да имаш деца. А как ми заклати крака? Оре! Ръката ми! Направо изфърча. Гуш! Глава ми падна ръката. Главата ми отиде да търси ръката. Даято се. А главата ми отиде... Козачки, кой ти? Хубав задник. Държа. Да, ти така спиш. Така... Една точка да е. Броиш ли? Май 3 победи има. Да. Толкова са много, че няма цифра. Гугъл. Гугъл. Главата ми. Сега кой ще целуна? Херечички, хеги. Белтко е. Не ти! Аз се заспам с тълки. Защо? Дай пи ми кръвта вампир. Значи се отдава. Аз съм в вихара си. Аз съм в цикъла си. Анче, вярно е. По-лесно игра не съм. А, да. 3 на 1. Аре, последна игра да видим кой би. И Ама, чакай. това съм аз. Чакай, 3 на 1 сме аз бия. Абе, тая игра кой ще би игра? Да. Не, честно. Аз му се остана. Да. Чух какво каза. Какво не? Що ме издадохте? Кой ме издаде? Я ще ми мутото. Нямаш. Заради тебе. Де ти ме удари? Не! Аз съм Hulk. Хоган! Hulk пи. Аре бе, паднахме почти по едно и също време. А кога падам? Хваната. Победа! И да, хора! Това беше... Аз бях Джуси, това с мен е Пацо. Да. И ако искате да гледате още такива клипчета, дайте лайк, пръщен горе, абонирайте се за мене. Най-вече и оставете коментар. Да, моля.